Президентът на Съединените щати Джо Байден остро разкритикува подхода на Израел в ивицата Газа, като заяви, че той е погрешен. В същото време премиерът на Израел Бенямин Натаняхо заяви, че никой няма да спре Израел да влезе в град Рафа. Президентът на Съединените щати Джо Байден отправи един от най-острите си упреци към начина, по който Израел води войната в Газа, като определи подхода на израелския министър, председател Бенямин Натаняхо към конфликта като грешка. Той също призова за спиране на сраженията. Коментарите на Байден допълват нарастващите критики на Вашингтон към войната на Израел в Газа. Часове преди излъчването на интервюто на президента, администрацията на Байден отхвърли изявлението на Нетаняхо, че е определена дата за офанзива в Рафа, като блафиране подхранвано от слабите политически позиции на министър председателя у дома. Нетаняху от своя страна заяви, цитирам, че никоя сила в света няма да спре израелските войски да влязат в града, за да ликвидират частите на Хамас, за които се твърди, че се намират там. На свой ред държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен добави, че очаква администрацията на Байден да се види с израелските си колеги отново следващата седмица за преговори. Същност, премиерът Нетаняхо не е посочил конкретна дата, на която планира да атакува е Рафа. Голяма част от тези разговори изглежда са свързани с преговорите за прекратяване на огъня. Тези преговори продължават от седмици. Заплахата за нападение на града може да се разглежда като начин за оказване на натиск върху Хамас да направи отстъпки. От Хамас заявиха, че последната сделка, предложена от Израел, не отговаря на техните искания, но че ще разгледат предложението и ще отговорят. По-рано при израелски въздушен удар по жилищна сграда в беженския лагер Носейрат в Газа са загинали 14 души, повечето от които жени и деца. Това съобщиха здравните власти в Анклава. Междувременно Турция обяви нови ограничения върху износа за Израел, след като турският външен министр Хакам Фидан обвини Израел, че е отказал му оба за изпращане на помощ по въздух за Газа.